Лидери, президентите на Русия и Съединените щати, Владимир Путин и Джо Байден разговаряха 2 часа по видеоконферентна връзка. Освен двустранните отношения, ключова тема беше и ескалиращото напрежение на границата между Русия и Украина. Байден е предупредил Путин, че ще има сурови санкции, ако Русия нападне Украина. Кремъл отрича да планира интервенция срещу съседната държава. Часове преди разговора американският президент е съгласувал позицията си с лидерите на Великобритания, Франция, Германия и Италия, а утре ще се чуе и отново с тях. Двамата президенти са постигнали съгласие да продължат диалога по сложната ситуация с Украина. Ние правим анализ на тази важна среща, която е втора в рамките на тази календарна година, след като двамата президенти се срещнаха очи в очи в Женева. Елена Поптодорова, вицепрезидент на Българския атлантически клуб, е наш гост. Добро утро. Добро утро. 2 часа и 1 минута по сигурна защитена линия казаха от студената война. Защо бяха тези мерки за сигурност, за да не изтече информация от този важен разговор? Да, и поради общо накърнената среда на сигурност. Това е всеобщо споделена констатация, че светът навлезе в много по-несигурна фаза, включително покрай кибератаки. Напълно реалистично е злонамерени субекти и организации да поискат да проникнат, да речем, в този много важен разговор, защото той е само начало. След малко, може би, ще си говорим за това дали има някакви заключения, резултати, които така да се представят на публиката, и кратки отговор е не. Самия факт, че нямаме никакво съвместно съобщение, а всяка страна избра да даде своята интерпретация на проведения разговор, вече говори достатъчно за отсъствието на договореност по най-важните въпроси. Дали обаче изигра ролята на превенция този разговор на фона на ескалиращото напрежение по границата на Украина, където сателитни снимки показаха, че има струпани руски войници? Как реагира Путин, потвърди ли или отрече? Аз се надявам, че да. Но то не е толкова пак прост отговор, пак е много по-сложен, защото не забравяйте, че имаше една прелюдия на предупреждение. Внезапното посещение на Бил Бърнс, директора на ЦРУ, което е нечувано само по себе си, когато той всъщност отнесе първото такова тревожно съобщение без особен резултат. След това имаше среща на двамата външни министри в Стокхолм. Отново беше предадено същото съобщение, да се стигне вече до най-високото ниво на двамата президенти. Вижте, тези снимки, които вече всички знаем, те са сателитни от дроновете и нататък, показват наистина един необратим процес на струпване на не просто въоръжени сили, но военна техника. И даже техника, която дава основания да се предполага, че тя може да бъде използвана и за навлизане на украинска територия. А това, което част от службите и анализаторите смятат и за което предупреждавате, че може да се изчака по-тежко зимно време, когато ще замръзне тази мочурлива земя точно по границата с Украина, и вече машините ще могат да навлязат много по-лесно. Това е едното опасение. И че може да стане едно натрупване, да речем, с още 100 000. Ако сега са 170, да станат 170 000, вече за същинска въоръжена атака. Същевременно обаче има и другата гледна точка. Путин би бил тежко губещ от една такава интервенция, включително от гледна точка на загуба на човешки живот. Това би било интервенция по-тежка от сирийската, например. Тъй че към момента нищо не е ясно. Украина е все още сложена на карта. Разбира се, Путин не е приел никакви така внушения и предупреждения. Той е заявил, че няма такива намерения спрямо Украина, което беше вярно и преди 7 години, 2014, и може би за това съществува такова опасение сред политическите и аналитичните кръгове. Но истината е, че единствената дипломатическа пътечка, ще нарека, даже не път. Това остава Нормандската четворка и Минските споразумения. Които никой не е, значи тук е много любопитно, никой не е особено щастлив от тая договореност, но аз от опит знам, че най-трайните споразумения са тези, в които всички участници са равномерно недоволни. И ако се постигне едно такова малко иронично равновесие, може да се надяваме, че ще се направи някакъв хладен мир, някакво хладно споразумение. Но сме много далеч
далеч от това. Много далеч. Заговори се обаче за икономически санкции. Всъщност Джо Байден и въобще Съединените американски щати заплашиха, можем да кажем, или предупредиха Путин за това, че могат да бъдат наложени такива санкции. Какви са те обаче? Вижте, тук искам да кажа две неща по отношение на вече поведението на Съединените щати и на президента Байден. Той наистина възобнови съюзничеството като маниер на международни отношения. За наша радост, бих казала. Така че той наистина проведе, вие съобщихте, тази много интензивна поредица от разговори и сега ще ги продължи. Тоест, това съобщение, което Байден направи, то е съобщение на Запада, нека така да кажа, на съюзниците. Най-тежкото, така наречената ядрена опция, е да се изключи Русия от системата SWIFT, което е гръбнака на световната финансова система. Сега тук мой много добър колега и не просто познат, посланик Ушаков, с когото бяхме заедно дълги години във Вашингтон, и аз сега работи като съветник на президента Путин, обяви веднага, че Русия от санкции не се плаши. Тя вече си има такива. Тя си знае, да, тя си има такива, тъй че на този етап сме, на такъв тип санкция, но не само това. Извинете, но едно изречение, Северен поток. Имаме много интересна поява на Виктория Нюланд, която познаваме също в България, с която сме работили отблизо, а сега е много висш сановник в департамента, държавния департамент. Тя се яви пред Сенатската комисия по външни отношения преди буквално два дена, за да каже, че ако бъдат предприети някакви действия от страна на Путин срещу Украина, това означава край на Северен поток. Но защо е интересно това съобщение? Тя не би го направила, ако не е имало някакви дискретни разговори с Германия. Тъй че тук вече следва една друга сюжетна линия, много интересна за наблюдателите. Много накратичко само, трябва ли България да вземе отношение на фона на ескалиращото напрежение между Русия, Украина и Запада въобще, сега с съставащото се правителство и новото народно събрание? Какво значи тя, България е част от тези колективни решения? Да не забравяме, че имаше среща на военните министри буквално преди броени дни в Рига, където се препотвърди подкрепата за Украина и където Столтенберг от името на цялата, нали, група военни министри обяви, че няма да приемем никакви ултиматуми спрямо трета държава, чиято независимост, чийто суверенитет е заплашен. Благодарим ви.